Дали България не е определена за мека на прането на пари и още няколко неща, които се правят директно от Брюксел? Здравейте на всички зрители на канал Рационална съпротива. Днес ще си говорим за втори път с полковник Николай Марков. Той е експерт по национална сигурност и преподавател. Също така, здравейте, господин Марков. Здравейте. Излезе информация на фона на това, че разбира се, българските пътища все повече се унищожават, тронят се културни паметници, хората обедняват. И сега излезе информация, че 450 милиона хуманитарна помощ сме предоставили на Украйна. За какво е знак това? Аз не знам защо я наричате хуманитарна, като Народното събрание гласува съвсем друг тип помощ, която е военна и тя включва, освен оръжие и боеприпаси, включва и жива сила, предоставяне, ако това се налага, и разбира се, с еднолично решение от тук нататък само на Министерски съвет. Не е нужно повече Народното събрание да заседава за по-нататъчната, въобще всички решения, които касаят Министерски съвет от тук нататък. Това трябва да бъде абсолютно ясно за вашите зрители, защото всеки може да се замисли от тук нататък, че каквото и да се случи, то влиза в графа национална сигурност и Министерски съвет не е длъжен да дава обяснение. Публичната институция е Народно събрание. Сега, относно начина, по който се формира цената, която по някакъв начин не беше подхвърлена. Ако, да кажем, ние с вас предоставяме тактически оръжия, примерно ли танкове, и примерно слагаме амортизация и всичко останало, и годините им, и въобще всички възможности, ние може да ги оценим, че един танк, да кажем, струва 2000 лева. Ако по този начин формираме цената, представете си колко танка да трябва да изпратим, за да стигнем до 400, до колко милиона казахте ви? Казаха 450 милиона официално. Еми представете, ако 2000 лева струва един танк, примерно ние с вас решим, че е толкова, след като му начислим амортизационни, че е съветски, че за нищо не става. Представете си, примерно, колко танка трябва да изпратим, да стигнем до 400 милиона. Примерно ви казвам. И разбира се, метафорично. Така че тези 400 милиона по-скоро правителството на Радев го прави, за да не подхвърли някакво число. Но реално, както виждате, самия президент отказва да публикува списък с номенклатурата на оръжията, които се пращат, боеприпасите, тяхното количество и така нататък, което е непочтено от страна на управлението на държавата, защото в крайна сметка собствеността на това оръжие е на всеки гражданин. Всеки гражданин е собственик на това оръжие, а не президента, не военния министър и не народните представители. Те не са собственици на това. А военното имущество е изключително държавна собственост и то е собственик, всеки гражданин го е платил това нещо. И не виждам за коя е причината, за да не се знае от самите собственици граждани на това нещо, какво се следва и какво случва с тяхната собственост. А ако президентът реши, той не може ли да наложи вето на това? И ако е така, той защо не го прави? Може да наложи вето на решението на Народното събрание. Това може. Но все пак той има ясно заявена евроатлантическа позиция. Както виждате, те се решили сега да укриват тия неща и да създадат впечатление у русофилско настроеното население, че едва ли не става въпрос само за медицински неща, става въпрос пак за каски, бронежилетки, за някакви дребни боеприпаси и така нататък. А всъщност става въпрос за много сериозна военна помощ. А те 400 милиона, аз ви казах, това е цифра, която се подхвърля, просто е така в очите на слепите. Така че не вярвайте на тия неща, просто ние сме поставени в положение на отказ от страна на държавата да изпълни задължение да информира гражданите си на базата на това те да вземат свое информирано решение да направят, каквото и да е било то на избори или било в друга ситуация. Както виждате, американската държава обявява публично какво изпраща, кога го изпраща, колко бройки, не се крие.
Всеки американски гражданин знае какво се случва с помощта, която по някакъв начин се предоставя на Украина. Правят го също публично и почти всички европейски държави. Няма какво да се крие. В крайна сметка това е помощ. Ние не участваме във войната, за да криеме с какво участваме, как ще го ползваме и така нататък. Всъщност, тайна представлява единствено начина, по който ще се ползва това оръжие. Схемите, по които ще се... разстановката, която и така нататък. Целите, които се е поставено с него, но в никакъв случай не е и та номенклатура. Всъщност, искам да кажа, че ние не живеем нито в европейска страна, нито в демократична държава, както се твърди от официалната държавна управа. И жалко, че за всичко това стоят лица, които обявяват себе си за демократи и евроатлантици. До демокрацията в Америка видяхме докъде ги води, така че и тази демокрация не я искаме, вероятно. Но какво стана с публична тайна е, че ние предоставяхме оръжия. А Нинова се е запънала като магарена мост да казва, не, няма такова нещо, ние не доставяме оръжие. Това, каква е тази катастрофа на така наречената в България левица? Докъде ще стигне това? Аз не знам защо социалистическата партия се нарича левица. Тя първо нито е лява партия, нито социална, най-малко социалистическа. Това са трите въпроса, които са неясни за самата тази партия. Тя, разбира се, по никакъв начин, ако забелязвате през годините, не поставя на публично обсъждане или на внимание на гражданите евроатлантическата си ориентация и стратегически избор уж, който е направила България, каквото и да означава това. Защото аз не си спомням България да е гласувала гражданите за някакъв избор. Това са го направили, да кажем, някакви политици сами и така нататък. Че гражданите не са участвали нито в приемането ни в НАТО, нито в приемането ни на Европейския съюз. Както и сега, впрочем, не участват в взимането на решение за включване на България във войната, защото има международни конвенции за запазване на неутралитет и в тях е записано ясно, че която държава предоставя оръжие и логистика на която и да е държава във военен конфликт, тя става съучастник. Това е ясно. А неутралитет е механизъм, по който ние в никакъв случай не сме много далеч от това нещо. Що се отнася до поведението на самата Нинова като политически лидер, смятам, че да, изглежда недостойно и както виждате, то се оценява от самите избиратели на БСП. Виждате колко рязко намалява подкрепата на левица, тя се превръща в маргинална партия и тя не е следствие на някакви, кой знае какви сложни икономически процеси или защото българина е жив беден или защото е лош или защото мрази някого, просто защото поведението на левицата смятам, че членовете и тези симпатизанти на левицата не си представят тяхната партия да предоставя оръжие, с които да се убиват руснаци. Това противоречи въобще на идеологическата логика на тая партия и на електората, който я поддържа. А защо го прави Нинова? Предполагам, че тя трябва да даде ясен отговор. А дали оръжието е доставено през Полша, през Чехия или през някой друга държава, но пак е ползвано за убийства на руснаци, това няма никакво значение и тя преекспонира този разговор. Дали е индиректно или директно, какво значение има, при положение, че ние сме взели и пари, и фактически има една голяма част, която сме дарили против волята на самия суверен, който е всеки български граждан. Ако избирателите на БСП или граждани на България подкрепят някакво такова поведение на управници, каквито беше и самата Нинова. Тя беше и вице-премьер и министър на икономиката, която управлява военната индустрия пряко и непосредствено. Така че тя няма оправдание за това поведение и е абсолютно наясно, че ще понесе политически последствия с оттеглянето на изключително много хора, които са убедени русофили. Най-вероятно ще продължи да спада вота на БСП. Но освен в война се намираме и в културна война. Сега излезе, нали, освен че демонтират паметници в Украина на Пушкин, например, излезе информация, че улица Достоевски някъде в Киев е преименувана на артиста поп, културния артист Анди Уорхол.
Това мен лично ме потресе и докъде според вас също може да ескалира това? До кога ще спре? Докъде може да се разрасне? Вижте, за този конфликт не е виновен украинския народ. Нито украинската държава, защото дърветата и реките и почвата не е виновна какво прави държавната власт. Държавната власт на Украина предизвика този военен конфликт с поведението си и то много преди тази катастрофа, поредната, която се развива в момента. Войната се води от много години. Това правителство, последното на Зеленски, влезе в някакви такива много радикални състояния, изостри конфликта вместо да го потуши с политически средства. Говоря вътрешния конфликт между тези, които гражданите на Украина, които никак не са малко, впрочем, които имат руско самосъзнание и тези, които имат, да кажем, украинско самосъзнание. Там конфликт е нещо като Македония и България. Ако приемаме ние българите, че македонците са някакви други, толкова такъв е проблема и в самата Украина. Да не говорим, че повече от 85% от украинските граждани имат роднини, преки, непосредствени роднини, кръвни от другата страна на границата, много близо до украинската граница. По всички роднини са им там. Така че за корените на проблемите са ясни, но това, че едно правителство на Зеленски, което се опита да реши конфликта, което дойде с заявката да неутрализира тия наслоени проблеми, тежки проблеми, те не са от вчера, не са от онзи ден, и които в крайна сметка бяха тръгнали да се решават с военни средства, особено в териториите, където живее рускоязично население, вместо да се вземат да потушат този конфликт, те го катализираха и той стана още по-голям, отколкото беше и преди. И на практика аз не упреквам украинския народ, защото под украински народ, надявам се, разбирате какво означава, както означава и македонския народ за нас. Аз не ги упреквам тези хора. Те са руснаци и това няма смисъл да спорим върху това нещо, че украинска нация, нали, само защото живеят в някаква територия, дето се нарича Украина, е малко измислена работа. Но факта, че на фронтовата линия, дори от страната на украинската редовна армия, стоят почти 70% от тези войници, изпратени там с руско самосъзнание, но те не могат да го обявят, защото ако това само намекнат за него, те биват разтървани директно на фронтовата линия. И от едната и от другата страна стоят хора, които са братя, истински брати и сестри. И това умело се използва от Запада, което не прави чест на западните лидери да употребяват два братски народа по този начин за защита единствено на своите интереси. Съгласете се, че никой не защитава нито украинските, нито руските интереси. Щом вкарват във война два народа, означава, че и двата народа ни им трябват, и двата народа им пречат по някакъв начин. Това, кой доколко го разбира и доколко иска да отвори широко очите си, това е вече съвсем друга тема. Тя може да се каже, че е политически екстраполирана по един или друг начин в България, пък и в цяла Европа. Аз, разбира се, не съм военен експерт, но съм чел, например, че във Втората световна война Америка много преди да се включи във войната започва да си вдига икономиката с това, че изпраща оръжия. Тоест реалната икономика се задвижва. Има ли нещо подобно в момента? Тоест ние сега Байден отново пакети оръжия на Зеленски, за да вдигнем ние реалната икономика, защото както виждаме там всичко е на спекулации и празен въздух. И ако вдигнем реалната икономика, може би ще задържим наближаващия срив. Ми вижте, помислете за последните примерно 9 месеца се води войната в Украина. България е един от най-големите износители на оръжие за тази територия в света. Говоря на процент от населението и като територия, ако наложите този критерий. Така че за военните експерти не е тайна какво прави България, с какво количество. Разбира се, това има ли пряко отражение в икономиката с растеж от 3-4%, което никога не е било? Има, нали така? За самата България. Всички, включително Нинова в качеството на економически министър, каза, че
България реализира големи печалби и добавена стойност в економиката си от търговия с оръжие. Нали така? Има ли някой, който смята, че не е така? И че в момента единството, което работи в България и прави добавена стойност, е оръжейната индустрия. Нали така? Е, защо смятате, че след като в България е така, в Америка е друго? Естествено, че в Америка е същото, само че умножено по милиони пъти отгоре над нас. Ако ние, примерно, ще спечелиме или, примерно, реализираме продукция за милиарди, за милиони, представете, в Съединените щати, там може да става въпрос и за трилиони и за така нататък. Така че военната индустрия винаги е била най-печелившия бизнес в света. Естествено, че Съединените щати ще се възползват чисто економически от този инструмент. Но ви правилно подчертахте, те се възползвали по време с Ленд-лиз и по време на Втората столна война. И това не може да кажем, че е зло, защото те са подпомогнали фактически Съветския съюз. И това е един от инструментите, чрез който се обръща хода на войната. Ако не го имаше това оръжие на страната на Съветския съюз, предполагам, че разбирате докъде може да се стигне. Руските пилоти бяха много голяма част обучавани в самите Съединени щати. Вижте, примерно, и автомобилите, джиповете, които ползват, те са американски. Почти всички са производство в Съединените щати. Сега в момента в Съединените щати тази политика не се е променили. И те не могат да бъдат обвинявани от тази гледна точка. Друг е въпросът каква е крайната им цел. Това е междинна цел и средство да си подпомогнат собствената економика. Но аз мятам, че крайната цел е далеч по-глобална, далеч по-голяма и тя касае международния правов ред и въобще международния икономически ред. Тоест това, което се случва в Украина, не се случва само в Украина. Този конфликт има много по-голяма екстраполация и целите му са далеч по-големи от съзнанието на средностатистическия европеец, а било то и американец. Но спокойно можем да допуснем в такъв случай, че и Шолц, който над 100 милиарда гласува за Германия, и Европейския съюз в Брюксел в момента се опитват по някакъв начин да си вдигнат икономиката, изпращайки оръжие или задвижвайки военната индустрия. Вижте, когато подхвърляте числа и когато ви подхвърлят числа, бъдете много внимателни. Не е въпросът колко милиарди, трилиони, еди, какво си, кой ще определи как. Въпросът е какво точно оръжие ще изпраща, за колко време ще го произведе и ще го изпраща, или ще ползва резерви от складовете, ще се чисти складовете, какъв вид въоръжение е това и дали това оръжие, което реално постъпва като помощ, е годно да обърне хода на войната. Защото аз мога да ви предоставя, да кажем, в един локален конфликт, мога да ви предоставя оръжие за трилиони долари, които нищо няма да постигнете с него. Военната експертиза изисква да имате малко по-голям, не да се заглеждате в трилионите и милионите, а в предназначението и във възможностите на това оръжие. Оръжие се дава, за да реализирате оперативни възможности на бойното поле. И съответно това да повлияе върху някои политически процеси. Това е логиката на войната. Ако не следвате тази логика, не може да стигнете до правилни изводи. Затова ви препоръчвам, когато ви говорят за милиарди, трилиони и милиони, това е, как да кажа, това са конфети, политически конфети. Истината е, че на Украина се предоставя отбранително оръжие от много нисък клас, което по никакъв начин не може и не е в състояние да обърне хода на бойните действия. И разбира се, това е договорено с Русия. От своя страна тя пък се задължава да се въздържа от по-тежки такива офанзиви на тази територия и да ползва оръжие, което е от по-висок клас, за да може да се минимализират жертвите от двете страни. Така че какво се договарят Съединените щати и Русия като велики сили по отношение на военните си възможности, казвам само по отношение на военните си възможности, това е един закрит разговор за средностатистическия гражданин.
Но аз ви го казвам гледна точка на експертизата, че аз знам много добре какви оръжия се ползват, знам много добре способностите на тези оръжия и знам, че повече от 50% от тези оръжия няма да бъдат ползвани на територията на Украина. Защото едно оръжие не е само да го имаш, трябва да имаш смелостта и да го ползваш. Това не е проста работа, защото всяко ползване на оръжие предизвиква ответна реакция. А надявам се, разбирате, че с отбранителни оръжия няма как да реализирате нападателна тактика или стратегия. Това е заблуда за всички, така че може да кажем, може да направим някакви базови изводи, че става въпрос за пари. Може да допуснем, че и двете страни в този смисъл са печеливши парично и че има, както казахте, може би има тайни преговори, че има някаква едва ли не скрита договорка за разделяне на света на макроблокове и блокиране на едната култура от едната страна, на другата култура от другата страна, т.е. да има някакво споразумение, Украина да е средство за разделяне на света. Чак такива глобални изводи да се превърне една Украина, не е чак толкова страшна една Украина или толкова пък важна за такива глобални процеси. Но в момента голямата война световна се развива на икономическия фронт и както виждате, санкциите и всичко останало, което се въвежда по отношение на въобще рестрикциите, най-общо казано срещу Русия, те имат много по-големи последствия, отколкото самата война. Това е причината, за която аз неведнъж казвам, че с военни средства Русия на бойно поле не може да бъде победена. Това може да го твърди само някой, който въобще няма представа от военната мощ на Русия. Друг е въпросът вече как Русия ще използва дипломатическите си способности, за да реализира добавена стойност към международния правов ред. На практика всички имат една цел, която ги свързва и това е установяване на някакъв траен мир, който да е скрепен с нужните гаранции. Това е причината за този голям конфликт, който се води в много измерения и на много нива. И в най-малкото ниво е Украина. Това е най-малкият проблем. Просто той най-се вижда, най-се набива в очи, но той не е най-същественият, защото от гледна точка на военното дело това е контролиран конфликт. Напълно контролиран конфликт. Той не може да застраши световния ред или световния мир и така нататък. Не може да излезе от контрол по никакъв начин, защото и Русия се въздържа, а Украина изпълнява указанията, които и се дават от тези, които по някакъв начин дотират нейното поведение. И може това е да нормално. Може да се каже, че този мир, който би трябвало да достигнем, този траен мир, върви редом с разграждането на средната класа, защото по мое наблюдение това в момента се случва навсякъде. Масово обедняване на населението, все повече говори се за блекаут, за какво ли не е. Дали отново не може това да е съгласувано? Дали е възможно това? Вижте, има две валути, които се стабилизират от началото на войната. Това е руската рубла и американския долар. Това са факти, които нито един економист не може да отрече. Щом се стабилизират валутите на тия държави, които са в реален конфликт, означава, че те имат взаимен интерес. Там, където има тангента допирателна по отношение на интереси, означава, че има и дипломатически разговори, които текат успоредно с всички онова, което логично виждаме и така нататък. Що се отнася вече до еврото, към което ние вече имаме някакво, от което зависим всъщност. Там нещата са много трагични, защото на практика ние не можахме да произведем политическо лидерство на Европейския съюз, което да се възползва и да направи добавена стойност за еврото. Това е причината, заради която Европа изпада в криза, Европа изпада в тежката рецесия. И независимо, че в САЩ тя вече е в ход, аз мятам, че в Европа ще се отрази много по-тежко. Просто трябва да минат още няколко месеца, за да го усети всеки един европеец. Сега са само първите сигнали, че това започва. На практика обаче се получава, че еврото е това, което обслужва, да кажем,
загубите в този конфликт. И средният европеец на практика плаща за всичко това, без той да го разбира. По най-различни начини се случва. Въведени са механизми за взимане на парите от средния европеец и плащането на тази война. Фактически Европа и Европа губи, а Съединените щати и Русия печелят. На практика от европейската икономика излизат средства, които по някакъв начин се наливат и дотират и руската рубла, и американският долар. Това е цялата истина. Сега, защо обаче европейското лидерство не може да изправи гръбнак, защо не може да защити еврото и защо поставя в тази зависимост тези 750 милиона европейски граждани? Това са въпроси, които смятам, че трябва да се обсъдят в експертните среди и съответно да се по някакъв начин да се интерпретират от политическите среди, ако трябва да бъдем адекватни. Ако ще продължим с неадекватното поведение и всички решения в Европа да се взимат единствено и само по политически дневен ред, без да се съобразяваме с експертната оценка, то тогава аз смятам, че последствията от тая криза, която наближава, ще бъдат много по-тежки. Говоря за финансовата страна на въпроса. Това е политикономически лоби работа в Брюксел, но като няма експерт, който да изправи гръбнак и да е независим и да го слушат, вероятно е много трудно. Но, относно България и влизането в еврозоната, да, разбрахме, т.е. най-вероятно и много експерти го казват, това е разграбване до разграбване на нашата икономика и на нашия потенциал. Но друго нещо се случи с това да ни отхвърлят да не влезем в Шенген. Като, нали, предлога беше нашата граница и че оттам влизат бежанци. До каква степен наистина е важна границата ни с Турция за националната сигурност на България? Шенген не е свързан само с охраната на държавните граници. Свързан е с върховенство на закона и няколко други неща. Ако стигаме само до държавните граници, както правят българските политици, и преекспонират смъртта на това момче, което е жертва на наркотрафиканти, което загина, и лъжат българските граници, става въпрос за трафик на хора, това е една тема. Това е една тема, един разказ. Хайде да кажем, един български политически разказ. Ако говорим обаче истината, е съвсем различна, защото оценката за влизане или не влизане в шенгенското пространство има отношение към няколко други параметъра, на които ние действително не отговаряме. Впрочем, искам да припомня на вашите слушатели, че ние не отговаряхме и на изискване за влизане и в НАТО, не отговаряхме на изискванията и за влизане в Европейския съюз, така както всички други останали държави отговаряха за да влезат. България в всичките си влизания в такива геостратегически структури винаги е влизала с политическо решение на тия структури. И никога на базата на реални показатели. Сега, защо западното лидерство допуска в България престъпници да управляват страната и да довеждат положението до това ние да се ползваме единствено от политическата магистрала, това аз оставам... Няма да отговоря на този въпрос, нека вашите слушатели и зрители да се замислят сами. Дали, примерно, България умишлено се оставя в това положение? Дали действително Европейския съюз ни приема нас като европейци и като бъдеще ни вижда в този Европейски съюз? Дали липсата на инвестиции европейски в България не е показател за други намерения, които те имат? Дали формалният повод за неохраняване българските граници, зад него не стоят и други неща? Виждате, че има много въпроси, които в общи линии подлежат на преосмислене. Но факт е, че ние действително не отговаряме и никога, уверявам ви, никога няма да отговорим на изискванията нито за Шенген, нито за еврозоната, така както не отговаряхме и за НАТО и за Европейския съюз. Виждате, че и след 18 години членство в НАТО, нищо натовско нямаме в България. Нищо. Виждате, че Европейския съюз също от много години, две десетилетия, кое европейско има в България? Здравопазването е европейско, бъдещето ни финансовото ли е европейско, заплащането ни е европейско, магистралите са ни европейски, кое
е нещо, което е европейско в България. Нищо. Няма да бъдем и шенгенци никога. Ако те решат, че ни пускат заради някакви политически съображения, ще ни пускат, без значение дали покриваме, не покриваме. Дори всички граничари да се тръгнат от границата и да няма нито един там да охранява, ако те решат да ни пуснат заради по-сериозни съображения, по-високо ниво, те ще ни пуснат. Ако обаче формално тръгнат да спазват изискванията, ние след 200 години пак няма да отговаряме на тези изисквания, не заради невъзможност на българската държава, а заради това, че тя е толкова пропита от престъпност и корупция, държавното управление. И от това не следва никакви наказателни санкции за лицата, които злоупотребяват и с евросредства, и с национални фондове. Това са истинските причини за този разпад на държавността и деморализиране и дехуманизиране на българските граждани. И както казахте, всъщност Европейския съюз си затваря очите за корупцията в България. Аз съм виждал толкова много табели някъде. Тук са усвоени примерно 150 000 евро и те седят като надгробни паметници. Нищо няма построено там. Значи нещата са далеч по-сериозни. Те не само им нямат забележки, те участват в корупцията. От висшите ешелони на Брюксел има лица, които са замесени в корупционни схеми с българските правителства. И каса европейски фондове. Това, че Европейската прокуратура се прави на приятно разсеяна, а нашата по принцип тя обслужва единствено бандитите, това няма никаква значение, че не е истина това, което ви казвам. Има много лица от висшия ешелон на властта, не по-малко от Кайли. Кайли е дребна риба пред това, което ние сме корумпирали в Брюксел. И тези пари, които са измъкнали и са вкарали в джобовици, лица, които са занимали много ключови постове в управлението на Европейския съюз. Така че европейците участват и ползват България за изпиране на пари, придобити от целия Европейски съюз по престъпен начин от организирани престъпни групи, в които участват и европейски политици от най-висок ранг. То няма организирана престъпност без участие на политическо лоби. Така че тези нашите... Бяхме с Хантер Байден в Украина, много подобно предполагаме ситуацията. Много дълго време си затваряха очите за корупцията там от страна на сина на Байден. Ами вижте, те и сега си затварят очите, както виждаш. Има някакво разследване, но до никъде не води. То дали има разследване или няма, той Гешев е готов на всеки да образува тук разследване и всички знаят, че няма стигне до никъде. Така че то какво образува и до къде ще стигне са две различни неща. Така че те технологията на престъпността са овладели нашите държавници и магистрати. Те нямат тайна. Те 33 години това правят. Овладяват технология за покриване на престъпно поведение. И са, да кажем, виртуози в това нещо. Това не може да им се отрече. Но защо Брюксел допусна да бъде въвлечен в това? Защо България се перат най-много пари от целия европейски фонд, от целия европейски съюз, влизат и излизат с цел изпиране? И дали, примерно, ние не сме определени като, както Швейцария е определена за банкова мека на Европейския съюз, дали България не е определена за мека на прането на пари и още няколко неща, които се правят директно от Брюксел. Там е престъпността, организираната на най-високо ниво, която фактически създава условията за престъпно поведение на политици, управляващи висшите етажи на властта в България. Оттам идва всичко. Протекция. Да направим тогава, за да се противопоставим на корупция от толкова високо ниво. Ние, нормалните хора, способни ли сме по някакъв начин да противодействаме? Не. Даже не си правете такива илюзии. Става въпрос за организирана престъпност от много високо ниво и как да ви го обясня? Вие дори не може да го разберете за какво става въпрос, за мащабите на това нещо, а за да не говорим за технологията, по която се върши. Начина, по който се изпират фондове, с които е злоупотребено европейски в България, това е виш пилотаж, дори от Икономическия университет, може да ви го обяснят 2-3 души. Дори експертите в тази зона трудно могат да ви го обяснят в дълбочина как стават тия неща. Но ако трябва да се разплете целият пъзел и да се разсече гордиевия възел на престъпността, казвам на престъпността, защото корупцията е престъпност, но престъпността има и много други измерения. Ако ние
действително искаме да правим и да участваме в политически съюз, първо Брюксел трябва да промени поведението си към България и след това да се случат онези неща в българската държава, които да пречупат възможността на лица да злоупотребяват по този начин. Но, както виждате, те се борят с това с доклади, както виждате, всички бюджети, всички средства разходени са подписани от техните контролни органи, че е правилно, че всичко е перфектно. Както виждате, абсолютно, ако наложат глоби и санкции, примерно къщите за тъщи, само, да кажем, ни накараха да платим някакви десетки милиона, примерно, глоба, а реално сме усвоили няколко десетки милиарда. Така че ние ще вземем милиарди, ние с вас ще откраем 1 милиард, па ще ни глобат 10 стотинки. Нали разбирате, че това са формални неща и това означава, това е още едно потвърждение, че брюкселската администрация участва пряко и непосредствено в корупционните схеми, които са в България. Те ги лансират, те ги протектират и разпъват политически чадъри над всички български политици и държавници, които злоупотребяват с европейски национални ресурси. Да, много анализатори и чуждестранни и български казват, Европа може би се е запътила към срив. Може би остава надеждата, че ако този срив действително се състои, това в Брюксел ще се промени, за да се промени отношението към България. Но за това много ви благодаря, че информирате зрителите за тези неща, защото е важно да се замислят над тях. И ви благодаря за този изчерпателен разговор. Ако зрителите имат въпроси, могат да си ги зададат, ако някой друг път отново говорим. И отново ви благодаря за така панорамния поглед, който ни дадохте. Желая на всички успех! Благодаря, довиждане! Довиждане!